Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви разведем в нашия шоурум в град София, квартал Овча купел, улица Любляна, номер 36. Ще ви покажем топ продуктите, които ние сме избрали за нашия шоурум, както и интересни факти за магазина ни. Първият ни осветител е за високи помещения, в които можем да играем с височината. Това е осветител, който може да бъде както в златния нюанс, така и в черни. Така актуалните за момента стъклени полюлей са при нас и то на челна линия. Може да видите един осветител, който е тип бабъл ефект, любим за мен, красив и може да бъде съчетан с наземна лампа. Всяка една фасада може да стане като светлинна картина, ако изберем правилните фасадни осветители. Ако трябва да осветим по-голямо помещение и се чудим какъв да бъде осветител, аз бих ви препоръчала да изберем ледов такъв с регулация на височината и с регулация на светлината. Тоест, можем да изберем по-силен осветител, който можем да намаляме и усилваме според настроението. Не забравяйте, че така актуалните естествени материали ги има и при нас. Имаме естествен мъх, който стои уникално там, където трябва да сложим малко зеленина и малко форален ефект. Имаме както модерен стил, който можем да комбинираме в различните точки на нашето помещение с красиви полюлеи, идеален акцент за над масата, както и такива плафони, които можем да използваме в кухнята, за да получим добра осветеност. Както и традиционни полюлеи, в които можем да слагаме сменяеми източник. И универсалният приятел на всеки дом и бизнес, магнитната шина, както и монофазната и трифазна такава, могат да създадат една добра осветеност, равномерна, както и можем да заложим на такава, която е смарт. Можем да регулираме светлината, да сменяме спектъра и да получим уют и светлина навсякъде. Заповядайте в нашите шоуруми, град Габрово, улица Брянска, 58, град София, улица Любляна, номер 36, за да можем да помогнем вашия дом или бизнес да станат най-доброто място за вас.